Здравейте, приятели на YouTube. Аз съм Любчо и сега този клип ще обявяваме денонощен магазин. Ето, съм обикновен човек. И влизаме като нормален, но по едно време вадиме пистолет. Дай ми парите! И там ще няма да знаете, че когато я гръмнеме, ни пуска пари. Ето вижте. Този да слага по-бързо парите, защото полиция също. Ето, вижте, пуснаха пари. Ето да ни заряжда пича. Вечно да ни заряжда. И сега... Леле! Че съм брал човек и че съм го дарил, отгониха 2 звезди. Полицията ме гони по една. Това е нещо много за мен. Някой от вас може да ги гонило, да са ги гонили 2 звезди за обиче и може да правим сестра малко гадно. И глупаво, че да в един малък обяд да подгоням 2 звезди. Ето сега искам да ви покажа как ще го си измика по какъв хитър начин. Ако тези страни се махна, гледай колко сте ни половин час съм готов. Просто въведе да искам човек. Ето, измъкнах им се. Една каска. Даже, вижте на каската, минал съм повечето мисии, сега може и да кача клип, в който ще правя състезание, ето с кросове. Мога да правя надбягване, каране с лодки или джетове. Миналия път бе тук беше с джетове. Може и пак да е с джетове, не знам. Ето тук е самолетното летище, показвам ви сега картата. От тук си купих маските, които ми трябваха за мисията. Ето ме, приятели на YouTube, ако този клип ви е харесал, абонирайте се.